Днес, мили деца, вие поемате по нов път. Някои от вас ще следват, ще гонят своите мечти, ще търсят своята реализация, други ще започнат да работят. Желая ви да сте здрави, да имате големи мечти, защото големите мечти се гонят и те се сбъдват. И колкото е по-голяма една мечта, тя е много по-сладка, когато тя стане реалност. Мили млади хора, ние от Общинска администрация работим за вас. Работим, виждате, не само за модерна образователна среда, ние работим да има младежки център, който много скоро ще бъде построен, където се надявам вие там отново да се срещате, защото той е за вас. Работим за нови детски градини, за спортни зали, за добра инфраструктура, за да може вие, мили хора, да бъдете тук до вас, до нас. И преди малко чухме как ще си представим тук да има едно летище, с което вие днес ще отлетите. Но да знаете, там по-надолу, това летище има и своя приемен пункт. И ние, Общинска администрация, вашите родители, вашите близки, ще ви чакаме където и да отидете, да се върнете тук в нашия роден град. Желая ви на добър пътен вятър и до нови срещи!